Менеджер за един ден стартира като една идея преди 20 години и за това е невероятно усещането да видиш, че за тези 20 години сме работили с над 39 000 млади хора и толкова часове са инвестирани в тяхното развитие. Както и повече от 5000 ръководители на екипи, менеджери на компании и организации, лидери са се включили, като са предали своя опит на по-младите им колеги. За това от една идея днес имаме 20 годишен опит и де факто развиване на едно цяло поколение. Ако мога така да го нарека, в което през тази възможност за споделяне на опит, за споделяне на вдъхновение, както и за развиване на определени качества, таланти, ние сме осигурили на много ученици, студенти и млади хора да видят своето бъдещо развитие. Да отворят вратата на кариерата си в посоката, в която те след информирано решение са избрали да вървят. И за това бих искала да приканя всички от тези, които все още се колебаят, да изберат това споделяне на опит, това вдъхновение. Този момент, в който наистина можете да оставите следа в развитието на един друг човек или пък да прообърнете пътя. И ние не случайно наричаме менеджер за един ден повече от еднодневно преживяване или инициатива. Това наистина е трансформираща програма, която помага от една страна. Да направим по-добър кариерен избор или бъдещ избор за себе си в професионален план, но също оставя и невероятна следа в живота, в съзнанието, в мислите, в душата на всеки един от двете страни на ролята и в този ден. Така че ще очакваме. Това вдъхновение, което е, през годините е било с нас в менеджер за един ден, да се превърне и във ваше вдъхновение и да изберете да отворите своето сърце и своите офиси, организации, компании за други хора, за да направят своя правилен избор.